брати, сестри, приятели, нека да настроим мислите си, сърцата си, цялата същност за поклонението, което трябва всеки един от нас да бъде, което дължим на нашия Господ. Нека да се изправим. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец ви даде дух на мъдрост и откровение, за да го познаете и да посвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното Негово наследство и колко превъзходно велика е силата Му към нас, вярващите, сила, която е според действието на Неговата могъща сила, с която подейства с Христос, когато го възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. И всичко покори под нозете му и го постави да бъде глава над всичко за църквата, която е негово тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълва всичко във всички. Господи, благодарим и ти за пълнотата, която имаме в резултат на Твоята смърт и възкресение. И днес ние продължаваме да се удивляваме на тази сила. Ние се удивляваме за това, че Ти казваш, че ни е даваш и на нас. И с тази сила ние можем да преодоляваме трудности, кризи, препятствия и да усилваш вярата ни, упованието ни в Тебе. Помогни това наше събиране тази сутрин да бъде част от този процес за всеки един от нас. Благодарим и Ти за Твоята благодат и сега Те прославяме с хваление, с молитви и за всичко това, което си вложил като свидетелство в сърцата ни. Слава на името Ти. Амин. Нека да хвалиме нашия Господ, който е възкръснал. Първата е 157-ма, след това няколко други, които ще дадем на Бога хваление. Исус Христос възкръсна. Сионский царь, и дай мне
всички Господа, Той вечно царува на всички Господа. Цялото внимание на Тебе, Боже.
всичко това, което тази сутрин, Господи, Ти имаш да ни кажеш чрез Твоето Слово, истина, с отворени сърца да го приемаме, с отворени сърца и с души, Господи, да Те прославим, да продължим да Те хвалим. Господи, Ти благодаря за това, че ни благославяш изобилно. Амин. Моя грязь
Беше бит поради нашите беззакония, в
върху Него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И с Неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме за себе, отидихме се всеки в своя път, и Господ възложи на Него беззаконие на всички. Той бе огнетяван, но смири себе си. И ни отвори устата си, както агне, водено на клане, и както овца, която не издава глас пред стригачите си. Така той не отвори устата си. Чрез обвинителен съд беше хранен, а кой от неговия род се съждаваше, че беше изкръпнат сред знамената на живите, поради застрелението на моя глава, върху Бога предаваше на пламен удар. И определиха гроба му между злодеите, но след смъртта му при богатия, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде вид, предаде го на печала, когато направиш душата му принос за грях, ще велико потомство, ще продължи дните си, и това, което Господ благоволи, ще успее в ръка. Амин. Има една завършителна песен по-старите, която говори за силата на Христовата кръв, която умива, която очиства, която изцелява. 210-та, още днес е рада бъдеш ти умит. Нека да бъдем цяло сърце. Must
Застана на средата и каза: «Мир вам!» Тогава каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и я сложи в ребрата ми, и не бъди невярващ, а вярващ!» Тома му говори: «Господ мой и Бог мой!» Исус му каза: «Понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят, са повярвали!» Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тази книга. А това бе написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Божият Син. И като вярвате, имате живот в Неговото име. Но когато обвинителите му застанаха, не го обвиниха в никой от лошите дела, за които предполагах, а имаха възражения против Него относно техните си вярвания и за някой си Исус, когато бил умрял, за когото Павел твърдеше, че е жив. И понеже аз бях в недоумение как да разследвам такива неща, попитах дали бил тишел в Ерусалим, там да се съди за това. Но с помощта, която получих от Бога, стоя до този ден и свидетелствам пред скромен и пред високопоставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Моисей са говорили, че ще бъде, а именно, че Христос трябваше да посрада и че Той като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдейския народ, и на езичниците. Амин. Нека в времето за молитва имаме предвид едно писмо, което се получи до всички нас от Емонил Петров. Църквата в Кричен ще бъде в пост и молитва за тези нужди. Господ да засилва любовта между нас и да даде духовно съживление. Благовестие да достигне до повече хора, семейства и деца от нашия град. Святият Дух да разпалва дарбата в сърцата ни, да му служим като Христова църква. Господ да постави библейски служители, пастири, проповедници и дякони в църквата си. За изцеление и подкрепа на болните възрастни деца. Кирил Тинев, Ани Петрова,
Арганова, Костадинова, Теди, Радост, Захари и други. За хора, пристрастени към алкохол, цигари и наркотици. Молете се за тези, които са в пост. Подкрепете ни в молитва. Бог да ви благослови изобилно. Тези от вас, които биха желали да наистина да имат през следващата седмица ден за пост и молитва, нека да направят и да оттикнем на този призив. Господи, благодарим ти за това, че чрез Твоята смърт и възкресение ние имаме един ясно очертан път. Имаме изявяване на истината. Имаме живот. И това не е история, която да остане записана и от време на време да се припомняме. Това е нашият живот. Греховете ни да са заедно с Христос на кръста. Да следваме този път, по който Ти вървя и ни посочи. Да живеем този възкресенски живот с силата, която имаме от Тебе. Тя не е наша сила. Ние сме слаби. Ние не можем да се справим с проблемите, които често ни връхлитат, ни очакваме. Благодарим Ти за това, че имаме Твоето ходатайство. За това, че Ти в нашите неизговорими стенания ходатайстваш и ги представяш пред престола на Отца. Благодарим Ти за този инструмент, молитвата, за силата на молитвата. Тя не променя Твоето сърце, Твоето любящо агапе сърце, но тя променя нас самите. Тя е инструментът, с който Ти действаш в нашия живот. Благодарим Ти, Господи, за Твоето Слово, което днес прочетохме и прочитаме винаги. Дай ни да идва идеи, мисли, които да разпалват духа ни, да ни направят по-живи от всякога. Благодарим Ти за всичко, което имаме в Тебе, за общението, за библейските групи, за молитвените групи, за уроците, които ни даваш заедно, да се наставляваме и да напредваме заедно, да ги споделяме като опитности. Благодарим Ти. Молим Те сега за нуждите на църквата в Кричим, за молитвените нужди, които бяха изредени, изборени, за лицата, за хората, които са Твои. Ти ги знаеш по-отделно. Молим се, прояви Своята милост. Не само за този род, но за вечността. За тези, които са зависими, за тези, които страдат, тези, които не знаят, имат неуверност за бъдещето. Молим Те, благослови тази църква да бъде отново този пламък жив в това място, нашата родина. Благодарим Ти за всичко, което имаме в Тебе, за нашата атмосфера тук, за сградния фонд, за сърцата, които изпълват със своето скромно служение, всяка една нужда и всеки аспект от духовния живот на църквата, благослови и потиквай повече да се включват, защото светът не Те познава, хората около нас тънат в мрак и тъмнина. Молим Те, дай мир в Сирия, дай мир там, където падат бомби, да ги докоснеш хората там, да докоснеш тези, които мислят, че с военни средства ще разрешат един духовен конфликт. Молим Те за Твоята църква. Разшири влиянието им. Благослови всеки един от нас. И затова заставаме пред Тебе с тази обща молитва, която казваме. Отче наш, който си на небеса, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, на нашата сестра Генка, заповядай сестра Генка да
да чуеме стихотворение за Възкресение. Стихотворението не е Възкресение, но е страданието. Но пак е за Възкресение. Страданието. Не страдаш ли ти за Исуса Христа? Извървя ли пътя труден духовна тълдота? Болка и скръп обземи душата. Как в мъки проля кръвта си пресвята и всеки приел го на земята. За мен и за теб той пострада. Заплювам, жестоко бит, измъчвам пороган. За грешника на кръста прикован. Живота се за нас не пощади, нов живот на всички той подари. Но страданието в радост той обърна, с прободната си ръка мило ни прегърна, сълзите ми нежно избърса той, с мили любов изпълни гърдите и даде своята благодат в душите. Благодарност и обич ще поднеса на Отца за жертвата Сина му Христа, че на Голгота той го принесе, достоен победител го нарече над сатана и смъртта чрез кръвта. Благодаря ви. Ние благодарим не само на музикантите, певците, но и на християнските поети и художници. Изкуството е вдъхновено от смъртта и възкресението на Христос. И тези неща трябва да ги показваме. Същината, която стои зад изкуството. Какво се случва с учениците през тези 40 дни след възкресението на Спасителя? Библията говори за 5 различни явявания на Христос пред Неговите ученици и пред много хора. Казва ни се, че Той изведнъж се появил пред 500 души едновременно. И каква бе целта на явяванията на нашия Господ през този период? Можем да ги обобщим в три главни категории. Първо, да убеди учениците, че Той е жив. Второ, да ги утеши със своето възкресение. Да ги утеши, че те имат бъдеще. И трето, Исус им даде за ръка да отидат и да проповядват, и да разказват, да бъдат свидетели за благовестието, за възкресението на Христос. Така че, би казал, този библейски текст тази сутрин има същата тройна задача за всеки един от нас. Убеждение, утеха и за ръка. Някои от нас имат нужда от увереност, от аргументи, от убеждение за възкресението. Други имат нужда от утеха заради преживяна криза, загуба на близък човек. И на тях, словото каза, смъртта не е край. Но повечето от нас, като че ли имаме тази третата нужда, за ръката, да отидем, да говорим за възкръсналия Господ, да живеем един възкресенски живот. На първо място бих искал да обърна внимание недоумението на апостол Тома от факта на възкръсналия Господ. Възкресението все още буди недоумение в мнозина хора. То будеше недоумение и от Тома. Възприемаме Тома като един от верните апостоли, но съмняващите си апостол, просто този етикет му е лепо. И наистина поради факта, че той отсъстваше на възкресенската неделя в събранието на останалите светии, това даде основание да го наричаме така. Но е вярно и друго. Възприемаме го като един аналитичен тип. Личност, която иска да бъде сигурна, преди да вземе всяко важно решение в своя живот. Мнозина
не мислят, когато трябва да вземат важни решения, даже не се и молят за това. Но Тома е един от тези, които преди да вземат решение, мислиха и задаваха въпрос. И ние имаме въпрос към Тома и към историята за възкресението. Моите въпроси към Тома биха били следните. Защо Тома иска да се докосне до раните на Исус? Като евреин, Тома не би трябвало да рискува да пипа отворена рана, защото така ще остане нечист. После трябва да плаща за очистването си, да мине период от време, да се покаже на свещениците. Изобщо една безсмислена процедура. Защо? Какви бяха възможните доводи на Тома за неговото съмнение? Може би това, дали самият Господ ни каза да бдим срещу лъжеучения? Ще дойдат антихристи. Ще дойдат измамници, които ще кажат, Христос е тук и там. Не трябва ли да внимаваме срещу такива, които се представят за месии? Да не би хора, да не би този, който казвате, че сте го видяли миналата седмица, да не е Христос, да някой измамник, лъжехрист. Тома беше апостол, който слушаше внимателно поученията на Исус и искаше изясняване на въпроси, които другите ученици се бояха да задават. Какво е предвид? Ако се върнете в същото Евангелие в 14-та глава, в началото, Исус говори на учениците си, че отива да им приготви място при себе си, да им приготви място и като се върне, ще ги вземе при себе си. До сега Исус нямаше място, къде да глава да послани. Учениците си бяха оставили домовете си. Бяха оставили всичко и следва Исус. Какво? За какво говори Той? Тогава Тома задава единствения си въпрос, записан в Евангелието. Господи, не знаем къде отиваш, а как знаем пътя? Втората част е много важна. Господи, как да знаем пътя? Това е въпросът, който много хора не си задава, но той го зададе. Господи, нещо не ни е ясно. Ние знаем, че има вечен живот. Пророк Даниил говори за това. Другите пророци говорят за вечния живот, за възкресението. Но какво точно имаш предвид? Как да познаем пътя? Знаем, че много пътища водят към погибел. Кой е той истинският път? Исус тогава говори знаменитите думи, които са изписани тук. Аз съм пътят. Аз съм истината и аз съм живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Спасението, Тома, е дар от Бога за вас. Смъртта, чрез смъртта, възкресението, Исус извървя този път вместо нас. Той го показва този път. Пътят към Голгота. Исус показа чрез учението си истината и чрез възкресението показа живота. Какво е животът? Той е приготвил място за всеки, който повярва в това слово, в това послание. И наистина ние разбираме, че раните на Исус по ръцете, по ребрата и по краката са били едно от най-силни доказателства за че Той е жив. И в своите публични явявания това е било ясното доказателство. Много хора недоумяват как е възможно мъртъв човек да се върне към живот. Какво се е случило с Исус в гроба? Искаме да знаем. Какъв вид тяло е това негово възкресенско тяло? Това са въпроси, които винаги ще ни занимават и няма да имаме съвсем ясен отговор. Но разказът обръща посоката и запитва нас самите. Защо търсите живия между мъртвите? Имате много въпроси. Защо го търсите между мъртвите? Защо сте неразумни и мудни по сърце да вярвате? Защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Небето очакваше неговото възкресение, но не и светът, нито пък учениците.
Нито един от учениците ни отиде да стои на гроба да види дали няма да възкръсне. Нали той обеща това? Никой не стоеше там. Какво ви става, хора? Защо сте потънали в скръб? Всеки от евангелските автори пишат своите възкресенски записки след години и години след оригиналните събития. Знаем, че Лука е написал и своето евангелие 30 години след възкресението на Христос. Йоан още по-късно, повече от 40 години след възкресението. Това слабост ли е или е напротив? Бог, вдъхновените писатели, по всичко изглежда си имали нужда от преосмисляне тези истини в умовете си, да ги селят в сърцата си, да бъдат оформени те самите от тези истини и тогава точно и Бог вдъхновено да ги предадат на нас. Словото и тази сутрин ни предизвиква честно да се усъмним в нашите съмнения. Нормално е да имаме изненада за нещо, което за пръв път се случва в света. Христовото възкресение беше такъв тип изненада. Това е нашият земен опит, нашата гледна точка. Но не е ли истина, че и животът е изненада? Няма причина да очакваме живот от нищото. Сътворението не е ли изненада? Животът изобщо е по-голяма изненада от възкресението, би казал. Защо тогава да не вярваме в посланието на възкресения Господ? Недоумението на Тома. Но на второ място, много-много други хора, и то издигнати хора, хора, които знаеха много, изпитваха също недоумение. Недоумението за възкресението е предизвикано и от най-високопоставените управници. Възкресението на Исус Христос беше защитата на апостол Павел пред редица управители на най-високи позиции. Апостол Павел знае беше апологетът на възкресението и на тази защита на вярата чрез изясняване на възкресението и посветил цялата 15 глава първо послание към Коринтините. Така че за Павел беше удоволствие да представи пред управителите подправната точка на своята защита. Вие добре знаете, много добре знаете, че след третото мисионерско пътешествие той трябваше да се завърне в Ерусалим и въпреки че знаеш какво беше посветен на водителството от духа и отиде, бе арестуван от хилядника, заведен в Цезарея при управителя Феликс. И там виждаме какво недоумение събужда в тези първенци идеята за възкресението. Най-напред апостол Павел излага своята защита пред Феликс. Феликс уж познава учението за възкресението на мъртвите, но не познава Исус. В 24-та глава, 21-27 стихове, ясно казвам, че той познаваше доста добре това учение. Той отлага делото за няколко дни, когато идва и жена му Друзилия. Друзила, възкресението е в центъра на тази вяра, казва Павел пред тях. Какво мислите вие, хора, които знаете за възкресение? Какво мислите за възкръснения Христос? Христос умря за греховете ни, казва той. Беше погребан и възкръснан на третия ден според писанията. Тези хора знаеха добре писанията. И ние, интелектуално, умствено, може да знаем тези истини. Може да знаем, че нашата вяра се крепи на два стълба. Единият е смъртта, другият е възкресението на Христос. И без тези стълбове арката, която стои на тях, би пропаднала. Но това не стига. Писанията не са записали Феликс в лошата му светлина, както е от която се запознаваме от историята, светската история. Феликс е бил освободен роб, който
се издигнал чрез жестокост и бруталност. Той обичал разгулния, безрастен живот. Името му, между другото, означава удоволствие. Феликс, удоволствие. Римският историк Тацит пише за Феликс: чрез голяма жестокост и безнравственост той упражнява властта на цар с духа и маниера на един роб. Това беше човекът, пред когото Павел свидетелства и говори. Неговата жена Друзила не е по-различна. Тя слуша благовестието, но светската история хвърля светлина и върху нейния живот. Тя била дъщеря на Ирод Агрипа I. Нейният баща бе убил апостол Яков. Чичото обезглавил Йоан Кръстител, а братята й бе опитал да убие Господ Исус. Така че една двойка от нечестиви политици, Феликс и Друзила, заемаха високи постовете и слушаха там. Те не бяха от хората, които бяха отишли на една църква, бяха седнали на една пейка. Троновете, престолите, на които те седяха, се бяха превърнали в църковни пейки, защото Павел им благовестваше за възкресението на Христос. Стана така, че Феликс остави Павел в окови и бе заместен от Фест, който не беше по-различен. Той беше балансиран политик. Не реши делото и помоли идващият цар Агрипа II, който в този момент се намираше там, да дойде и да слуша и той с защитата. За цар Агрипа се казва, че малко не му достигна да повярва в Исус. И още в началото Павел казва: защо да си мисли между вас нещо незавярване, че Бог възкресява мъртвите? Няма нищо нелогично това. Когато Исус говори за възкресението, апостол Павел говори за възкресението, той неизменно свързва възкресението с себеобуздание и бъдещият съд. Тези високопоставени хора, които са живели в грях, не познаваха истинската свобода. Това е една поука и за нас. Ако греховете ни са върху нас, ако не сме ги положили върху Христа, ако не сме положили упованието върху Него, то ние сме като тези хора, които слушаха, но не приеха посланието. Ако греховете на някого смешно нас тази сутрин са върху нас, върху Него самия, ако ние не сме го предоставили очаквани Божият съд. Хората не обичаха да слушат за Божият съд. Когато говорим за възкресение, ние не обичаме да слушаме за Божият съд. Когато говорим за възкресение, си мислим, че всички ще бъдат възкресени, всички ще отидат на добро място. Но Феликс, Друзила, Фест, Ирод Агрипа, Верникия също не им харесаха тези думи. Има и други затворници, които остават вързани в греховете си. Ако не сме приели Исус като Господ и Спасител, ние сме от тях. И ще отговаряме за това един ден. Защото възкресението е важно както за спасение, така и за неспасение. Добре, тогава как да преодолеем недоумението за възкресението? Как да живеем този възкресенски живот? Узнаем тази история от Евангелието, като знаем нещата от светската история. Ако в този живот само се надяваме на Христос, нашата вяра е суетна. Ние сме още греховете си. Това се опитва да ни казва апостол Павел в 1 Коринтияни 15 глава. Може да вярваш на пророците, може да приемеш идеята за възкресението изобщо, но ако не ги свързваш с Исус, няма полза. Такава вяра е суетна, казва той, такъв човек е още в греховете си. Кога вярата на един човек е суетна и кога този човек е още в греховете си?
Например, когато приема станалото с Христос като една изкупителна жертва. Хората обичат думата изкупителна жертва. Той стана изкупителна жертва за еди какво си. Но те ни влагат този богословски дълбок смисъл, който писанието ни казва. Когато някой вярва във възкресението на Исус, но не и това, което следва след това, за възкресението изобщо на хората, на уповаващите него християни. Тоест, те попадат в тази игра, в една хората с суетна вяра, само за този живот. Ние уповаваме на Исус да бъдем изцелени днес, да бъдем нахранени днес, да ни е всичко наред, а без за вечността, каквото дойде. Кога един човек е още в греховете си и кога един човек има още суетна вяра, когато има интелектуална вяра, но и сърдечна, когато е просто религиозен, когато следва ритуали, църковния календар, но не живее живот на покорство в Божията воля, когато вярата му по-скоро е суеверие. И знаете ли, такива хора, съм убеден, че вярват в прераждането, но не и в възкресението. Много лесно приемат идеята за прераждането, но не и за възкресението. Разказва се как е една история, как дяволът събрал своите демони и да решат как да убеждават хората, че Бог не съществува. Самите демони и дявола вярват, че Бог съществува. За тях това е очевидно, това е очевиден факт. Но те се чудели как могат да направят хората да не вярват. Един демон предложил да кажат на хората, че Исус никога не е съществувал и че хората не трябва да вярват на подобни измислици. Друг демон предложил да убедят хората, че смъртта слага край на всичко и няма такъв живот след смъртта. Няма нужда да се тревожат. Просто няма да имаш мъки, няма да имаш нищо. Най-накрая най-интелигентният демон предложил да кажат на всеки го, че Бог съществува, че Исус Христос съществува и че да вярваш в Него, това е спасително, това е важно, това те спасява, но че хората могат да се отърват от тези обедняващи неща, като дори да свидетелстват за вярата си, но след това да продължат да живеят като нехристияни, като невярващи, както са си свикнали преди. И на събранието главният дявол одобрил тази тактика. Тази тактика дяволът използва днес. Може да си християнин, може да вярваш в възкресението във всичко, което казва Библията, но да си живееш светски живот. Възможно ли е някой искрен, новороден християнин да има неправилни възгледи за възкресение? Възможно е. Възможно е. Аз, например, когато повярвам първите години, си мислих, че няма възкресение на тялото. Христос говори за това, но ние сме пренебрегвали някои истини, може би не бяхме чели до края цялото слово, както и днес има между нас такива. Това не е най-големият проблем. Аз вярвам, че има духовно възкресение. Но словото ни казва, че един ден нашите тела ще бъдат обновени, ще има телесно възкресение. Не е в това тяло, разбира се, но все пак телесно. Може да имаме различни теории за възкресението, но това не е най-страшното. Може да има неправилни възгледи за реда на възкресението. Кой по-напред? Словото е ясно. Починалите Христос най-напред. След това тези, които са живи. Пастир говорил с човек, който изповядвал, че се е покаял и опитал. Свързали се с църквата, намери ли общество, когато ти предаде живота си на Исус? Не, не съм отвърнал човекът. Разбойникът на кръста никога не е бил свързан с църква и пак беше спасен, нали? Логика. Проповедникът продължил. Участвал ли си деня, който си бил спасен в Господна трапеза, взимал ли си причастието? Не,
разбойникът на кръста не вземаше причастие и пак беше спасен. Бил ли си кръстен? Имаше възможност. Не, разбойникът на кръста не беше кръстен и беше спасен. Давал ли си пари за мисиите, за църква, за служенията изобщо, за подпомагане? Не, разбойникът на кръста не даде никакъв пари, беше спасен. Тогава пастърът ни издържал и казал директно: приятелю, разликата между теб и този разбойник на кръста, че този беше умиращ разбойник, а ти си жив разбойник. Аз мисля, че има мнозина християни, които вярват неща, които са, които са библейски, но не живеят този живот, който Исус ни остави. Би трябвало да имаме тази възкресенска сила, за която говори апостолът. Вие гледате стари снимки и си казвате: колко сме били хубави като млади. Гледате нови снимки и си казвате: не ни харесва. Много сме. Старите снимки са по-хубави, пак сме по-млади. Гледаме Исус Христос, възкръсналият. И ние имаме Неговата снимка. И на тази снимка Той е с прободени ръце, с прободени ребра и с прободени нозе. Това беше Неговата снимка. И това беше факта, който никой може да оспори. Белезите. Вечните белези, които Той се разкрива. Дори с обновеното и възкръсналото тяло. Евангелист Йоан не написа много подробности и чудеса на Исус, за разлика от други евангелисти. Той обаче написа проповеди и срещата на Тома с възкръсналият. Защо? Защо? И дава своето обяснение в стих 30 и 31. Това бе написано, за да повярвате. И като вярвате, да имате живот в Неговото име. Блажени, които без да видят са повярвали. Ние се доверяваме на Бога за бъдещето, въз основа на това, което е направил в миналото. Нека да му се доверим напълно. Той ще ни благослови. Амин. Спасителю, молим се да има смисъл в вярата, да има смисъл в реалния живот на всичко това, което научаваме в Твоето Слово за днешния ден, за Тома, за Възкресението. Молим Те да ни помогнеш в това. Нуждаем се. Да бъде слава името Ти. Thank you.
нашата църква. Общо около 12-13 души участвахме в съборът на Съюза на Евангелските съборни църкви, който се проведе в Сливен. И трябва да ви кажа, че делегатите добре се справиха с задачите и бяха едни от между най-активните. За съжаление, мога да нямам резолюцията, за да ви прочета основните документи, които останаха, може би ще бъдат изпратени следващата неделя, ще ги изясниме, прочетеме, но делегатите на нашата църква бяха измежду активните и накрая пастор Игнатов завърши с една кратка лекция за историята на евангелските движения и съживителни движения, нещо, което беше така задача от миналия събор и така имахме благословено време, нови запознанства. Църквата в Сливен беше прекрасен домакин. Първо бяхме в Ковачите, една църква, която е самостоятелна в петъка, след това вечерта и на другия ден събора беше в главната църква в Сливен. Като казвам Сливен, се усещам, че следващата неделя ние сме поканили пастирът на църквата в Сливен, пастир Стоян Славчев, заедно с неговата съпруга Жана, да ни гостуват и ще ни проповядат и вероятно ще ни пеят. Така че нека да чуем това, което Бог е приготвил чрез тях. Следващата неделя на 22-ри. Вечерта на 22-ри ние ще имаме великденски концерт от оркестър Класика. Те няколко пъти вече са гостували. Около 15 музиканти. Камерен състав, оркестър Класика. И имаме и три песни с участие на хористи от църквата. Така че ще бъде една смесена великденска програма следващата неделя. Утре, понеделник, настоятелството ще има своето редовно заседание от 19 часа. Утре, 16 април, настоятелството има своето заседание. Веднага след службата, книжарницата работи, нови книги. Посетете ги и ще намерите интересни неща, някакви отстъпки имало, какво е мало, ще видите. Библиотеката също работи, вестник Зорница, има интересни статии. Тук ще видите няколко такива, някакво ръкоделие, но не е от деца. Една кошничка за яйца и една кокошка. Те са от домът на умствено изостанали в Подгомер. Нека да се видят снимките. Заедно с брат Ганчо и брат Сашо и аз посетихме за великденския празник, поздравихме хората с умствено изостаналост, олигофрения и разни други заболявания. Преди време имаше молба към църквата да бъде подпомогнато дейността на тези хора, като изпратихме различни материали за ръчен труд. И това са част от нещата, които те са направили благодарение на нашата и на вашата подкрепа от бюджета на църквата. Нека се молим за тези хора и да не ги забравяме като едно служение на такива отхвърлени от обществото и с много малки контакти в една затворена среда. Положен в гроб студен. Това нека бъде песента, с която ние ще завършим, с която ще съберем доброволните дарения за издръжка на Божието дело. Песен 164.
защото че следващата събота от 21 април от 9:30 имаме продължение на бригадата, което беше миналият край на миналия месец. Почистихме вътрешното пространство, но остана външното, тъй като тогава имаше много силен дъжд, сняг, лошо време. Сега нямаме тези извинения и в събота от 9:30 ще се събереме да почистим дворното място, да измажем каквото трябва и някои други неща, така че следващата събота продължаваме бригадата. Заповядайте. Другото нещо, което пропуснах е тази вечер от 18 часа. Второто богослужение е по-различно. Преди време представих приносът на Били Греем, първа част, тази вечер ще бъде втора част. Ще изгледаме част от неговия документален филм «Божият посланник», Били Греем, Божият посланник. Така че заповядайте тази вечер от 18 часа. Нека да се изправим. Благодатта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всички нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в нашата страна и под целия свят, сега и през вековете. Амин. Yeah.